Опа! Добро утро, добър ден. Зависи кой кога гледа клипчето. Една основна истина. Ако не искате да пиете хапчета, трябва да започнете да ядете тези неща. И не да ги ядете като десерт, а да ви станат в основата на вашия хранителен режим. Основата. Защото човешките създания по биологично устройство са плодоядни създания. Не са всичкоядни създания, не са протеиноядни, не са създания, които трябва да пият млеката на другите животни. Човешките създания са направени да ядат това. Насякъде, всички човешки същества. Цигани, евреи, роми, на Аляска хората, в Южна Америка хората, всички са създани да ядат това. Има ли го това в основата на нашия хранителен режим, няма да се пият хапчета. Няма да се пият добавки. Няма да има здравословни проблеми от този сорт, който има днес. Ще има контузии, пак ще има операции, но няма да има задръстване на всички канали вътре в нас, натравяне и достигане до състояние, в което ако не изпиеш поредната химия, просто умираш, защото тялото не може да се справи с натравянето от нещата, които си изял, които не са това. Плодове, това е живота. Плодове. Елементарно и просто. В основата трябва да бъде това. Основата. Вода, захар и всичко необходимо. Всичките теории за това какво трябва и какво не трябва да се яде отпадат много бързо, когато човек мине на това нещо, когато това нещо стане основното гориво. Защото просто разликата е много голяма. Някакси не можеш да го сбъркаш това усещане. Защото начинът, по който те е устроила природата и начинът, по който те е устроил светът на хората, са два коренно различни начина. Едното е да си устроен в сексийка, а другото е да си устроен в почвата. Има много голяма разлика. И който успее да премине от сексията в почвата, в реалната почва, в цялото, няма как да го сбърка това усещане. Това усещане, ако искате да го поддържате, не с гъби, не с трева, не с разни такива психоактивни вещества, които дават такива моментни състояния на връзка с природата. Ако искате това нещо да го задържите, това трябва да бъде в основата. Няма друг начин. Ако това нещо не е в основата, това състояние на свързаност с живота не може да се поддържа. А то е по-важно от всичко. То е по-важно от всичко, което за хората е важно. Без него ти си фалшив. Без него си просто едно същество, което живее като таласъм. В някакъв сън, в който сценариите се определят отвънка. А когато се събудиме в този сън на таласъмите и решиме да останем будни за малко повече време, това е начина. Не вегански диети, не кето диети, не каквито и да било диети. Самата дума диета е просто тия. Диета, дай умираш на какво си. Когато едно създание започне да яде, особено човешкото създание,
видовете си храна, то спира да умира. Почва обратния процес. То става по-живо. Живота започва да се връща в него. За разлика от другите създания, които си знаят какво да ядат, които са в природата, човека по някакъв начин се е объркал, не знам, не го е осъзнал още. Но, ако иска човека да спре да умира, трябва да се откаже от каквито и да било диети и да започне да налива живот в себе си, да започне да налива захар в тази глава. И тогава ще има голяма разлика. Много голяма разлика. Защото живота, ако има някакъв смисъл в него, на лично ниво, то е да вдигаме качеството си отвътре навън и отвън навътре. Само с това да си купуваме нови неща, да изкарваме повече пари, да правиме повече схемички, да вярваме в повече измишльотини, които моментно ни карат да се чувства добре, няма да ни промени качеството на живота, кой знае колко много. Една кола, за да може, нали, да е наред, но тя не трябва да бъде обслужвана само външно, тя трябва да бъде запалена и карана, и поддържана и отвътре, и отвън. Е това нещо, плода, колкото и, нали, да се твърди, че те не били такива плодовете преди, човека бил ги измислил, па бил и добавил пестициди. Въпреки това, дори да е вярно, това поддържа тялото много по-добре отвътре от всичко останало. Много по-добре. И не си го измислям, аз го живея. Затова, ако искате да го живеете и вие, това трябва да бъде основата на нашия хранителен режим, не диета. Диета отпада. Трябва тази концепция за диети трябва да отпадне от главата ни. Това е лъжа. Диета. Имаме видова храна. Когато ядеме нашата видова храна, не сме на диета. Не сме дори на хранителен режим. Просто функционираме на енергията, която природата ни е отредила. Това е. Природата е отредила неща и да вярваме в други неща и да си мислиме други неща, няма да промени това, което природата е устроила. Няма да промени дизайна на тялото отвътре. Дори технологиите няма да го направят. Той опит ще бъде направен. Той се прави в момента. Опитват се да изменят биологията на човека отвътре. Опитват се да направят мъжете педали, а жените мъжкарани и накрая да кажат, то вие сте един пол. Вие сте... вече няма мъже и жени. Само, че има мъже и жени. Има мъже и жени. Мъжете са си мъже, жените са си жени. И без да има мъже и жени, няма как да продължи кръвната линия на човечеството. Затова, ако искаме да продължи да има мъже и жени, ако искаме да си запазиме физиологията чиста, ако искаме физиологията ни да не зависи от доктори, от разни външни съмнителни институции, които ще култивират още повече страхове и предразсъдъци в нас, това трябва да бъде основата. Не се шегувам. Не виждам как по друг начин ще стане. Нали? Има и идеи за фастинги, за пречиствания. Тези всичките неща са много хубави, но няма ли го горивото, те са безмислени. И управляващите знаят това нещо. Те затова не искат, нали, ние да го знаеме. Защото истинското знание няма да ни накара да се почувстваме добре, защото ги знаеме нещата на философия,
а ни кара да се чувстваме добре, защото знаем какво да правим на практика. Това е смисъла на знанието. Той ти казва, ти знаеш какво да правиш, ти имаш идея. Ако си мислиш някакви неща, за да се чувстваш добре, обаче не знаеш реално какво да правиш, значи нямаш идея. Значи това не е знание, значи вярваш в някакви неща. Има голяма разлика в това ние да вярваме и това ние да знаеме. Повечето от нещата, които хората живеят, са плод на техните вярвания. А техните вярвания са насадени отвън. Знанието от своя страна е нещо, което отвътре ти в един момент го отключваш. Знаеш, че е така. Виждаш го, че е така. Усещаш го, че е така. Това с плодовете, това е така. Каквото и да си мислят човешките създания за захарта, за това колко калории трябва, колко калории не трябва, кои са полезните калории, Всичко това нещо не е знание. Това отпада. В момента, в който се промениш като биохимия, като начин на възприемане, много от нещата, които хората вярват, отпадат. Отпадат. Няма ги. Не съществуват. Защото това е разликата между знанието и лъжата. Като спреш да вярваш в лъжата, лъжата изчезва. А в знанието и да вярваш и да не вярваш, знанието си го има. То си функционира. Някой си го живее, някой го ползва и някой това, което прави знанието с него, е да го превърне в качествено по-различно нещо. Знанието дава сила, знанието дава енергия, знанието дава качество. А вярата на хората, това, което дава на масово ниво, цялото човечество, не България, цялото човечество, е едно затънтено състояние на съзнанието, в което нищо не се случва. И в момента тази затънтеност започва да се усеща все по-силно. Усеща се напрежение в комбинация с апатия сред хората. И е по-готино да си прекарваш времето сам с кучетата или с един-двама приятели или приятелки, отколкото да се събираш и да правиш неща заедно с хората, които са доминирани от напрежение и апатия. Защото нямат идея какво да направят. А идеите какво да направим ще ни дойдат от само себе си, когато налеем малко свежа материя в тези глави. Иначе няма да ни дойдат идеи. Иначе ще ни пробутват идеи, които ние си купуваме, обаче на практика нещата за нас няма да станат по-качествени, а точно обратното. Нещата ще станат по-блокирани, по-затънтени, по-апатични и съответно ще изгубваме все повече и повече смисъл. Така че, ако искате смисъла да се върне обратно във вашия живот, ако искате всичко, което правите, взаимоотношения, спорт, каквото и да било, да има някакъв смисъл, трябва да го правите от една платформа, в която вие имате чиста енергия. Толкова е просто. Не е важно толкова какво се прави, а кой го прави. Кой е този, който го прави? Аз ли съм този, който го прави? Или е някой друг, който ме управлява, който прави нещата? При повечето хора е второто. Вие за вас ще изберете, вие ли да сте те, които правят каквото и да правят, или някой друг ще прави нещата вместо вас
докато в един момент няма никаква нужда от вас и ви изостави, и тогава вие ще разберете, че е време да почнете вие да правите. Който е схванал, схванал. Който не е жив и здрав и така нататък. Чао и хубав ден!